Здравейте, дечковци! Днес ще разкажем приказката за трите прасенца. Жива ли някога три прасенца? Като поотраснали, тъй като майка им вече не можела да ги изхранва, решили да поемат по широкия свят, да си търсят късмета. На тръгване майката им заръчала: деца мои, обичайте се, помагайте си и не забравяйте да се пазите от кръвожадния вълк. Тръгнали трите братчета на път, вървели и стигнали до хубава поляна край Сенчеста гора. Мястото им много им харесало. На поляната растяла тучна трева, край гората течало бистро поточе, а под старите дъбове в гората имало вкусни жълъди. Решили да останат да живеят там. Хайде да се залагаме да си построим къщички, предложило най-работливото прасенце. О, по-добре да поиграем! Аз ще си направя къщичка от слама. Ще стане много бързо, отвърнало му братчето. Да, хайде сега да поиграем, извикало и другото му братче. Моята къщичка ще е дървена и също ще стане много бързо. Тези къщички ще са много слаби и няма да ви опазят от злия вълк, казало първото прасенце. Трябва да си изидаме къщички от тухли и камък. Обаче двете му братчета хиче не искали да го слушат. Едното си направило на 2 на 3 една колиба от слама и хукнало да гони пеперуди по поляната. Другото си сковало набързо къщичка от дъските и отишло да се къпе в поток. Работливото прасенце започнало да гради своя дом от тухли. Цяло лято, докато братчетата му се веселели и играели, то неуморно се трудило. Най-накрая се издигнало прекрасна тухлена къщичка с дебела дървена врата и покрит с каменни плочи покрив. Не щеш ли, от гората изскочил един гладен вълк. Като го видели, трите прасенца се изпокрили в къщичките си. Отишъл вълкът до сламената колиба на първото прасенце и извикал: прасенце, прасенце, пусни ме да вляза. Няма, отвърнало прасенцето. С моята остра четинка се кълна, че никога няма да стори това. Тогава ще пухна и ще духна и ще се боря къщичката ти, изревал вълкът. И той пухнал и духнал толкова силно, че сламата на къщичката се разхвърчала на всички страни, че чак го заслепила. Изплашеното прасенце се втурнало през глава към дървената къщичка на братчето си. Едва успяло да се вмъкне в нея, да залости вратата и ето, че дотичал и вълкът. Прасенца, прасенца, пуснете ме да вляза. Няма, отвърнали двете братчета. Върви си в твоята гора, не можеш да влезеш през тази врата. Тогава ще пухне и ще духна и ще се боря къщичката, изревал вълкът отново. И той пухнал и духнал толкова силно, че къщичката се разлетяла на тръски и някой от тях потупнали по главата. Докато се окопитил злия звяр, двете прасенца успели да се доберат до къщичката на третото си братче. Не след дълго пред вратата и вече стоял вълкът. Прасенца, прасенца, пуснете ме да вляза, извикал той. Няма, отвърнал третото братче. В моята остра четинка се кълна, че ти няма да прекрачиш през прага на тази врата. Тогава ще пухна и ще духна и ще се боря къщичката ти, изръмжал вълкът. Поел си дълбоко въздух, пухнал и духнал със всичка сила, но нищо не се е случило. Разгневеният звяр взел да рита и да блъска вратата и стените, но къщичката не помръднала. На вълка направо му причерняло от яд. Сега ще се спусна пред комина и ще ви изям всичките, изревал той и се изкатерил по близкото дърво, за да скочи оттам на покрива. Съобразителното трето братче веднага сложило един котел с вода на огъня. Докато вълкът стигна до покрива, водата завряла. Заспускал се кръвожадният звяр в комина, а от парата и дима така му припарило, че се изпуснал, тупнал в котела и се попарил. Така умното прасенце отървало себе си и братчетата си от страшния звяр. Сега двете мързеливи прасенца разбрали колко важно е да имаш здрав дом. Те си построили по една къщичка от тухли и трите братчета си заживели весело и щастливо.